Всяко тяло разказва своя история. Понякога то носи белези от битки, които никой не вижда. Понякога крие сила, която дори самите ние забравяме, че притежаваме. В свят, който често ни казва как трябва да изглеждаме, най-смелото нещо е да се приемем такива каквито сме. Не защото се отказваме от промяната, а защото я заслужаваме от любов към себе си, а не от омраза. Тази рокля не просто подчертава извивките на една жена. Тя подчертава увереността й, тя й напомня, че не е нужно да се вмества в ничии стандарти. В ателие Сирена Плюс създаваме дрехи за реални тела с уважение, с разбиране и с внимание. Защото модата не е въпрос на размер, а е на усещане. А когато една жена се почувства красива, светът около нея започва да се променя. Започни промяната с себеобичане, а ние ще се погрижим за твоите дрехи. Можеш да ни откриеш в Овча купел на улица 674 номер 7 с запазен час.